Европейската лига по футбол между Реал Мадрид и Борусия Дортмунд. 0-0 след първите 45 минути. Страхотни първи 45 минути на дънкния състава на Реал Мадрид. Може да се отбележат поне това гола след 34 невероятни положения за тях, за новоемът Жозе Моуриньо, Кристиано Роналдо, Гонзало Игуин и Месут Озил бяха големите виновници. Разбира се, вратаря на Борусия Дортмунд Роман Вайленхайер, който направи известни спасявания. 4-0 в първата среща и тук Борусия Дортмунд се справя с задачата, че ни платят може би най-трудните 45 минути до този момент в турнира. Съставите на двата отбора след като ни за втората част от битката на Сантьяго Бернабеу за Реал Мадрид 41 на вратата е Диего Лопес. Пред него защита с номер 15 от Есиен. От дясно играта, от ляво с номер 5 Фабио Фуентрало с жълт картон през първото полувреме. Нова централна защитник с номер 2 Рафаел Варан и с номер 4 Серхио Рамос, който е капитанската лента. В талбовата линия с опорни полузащитник с номер 19 Лука Модрич и с номер 14 Чаби Алонсо. Пред тях като полузащитници от дясно с номер 22 Анхел Ди Мария, от ляво с номер 7 Кристиано Роналдо, номер 10 Месут Озил, на гърба на нападателя Гонзало Игуин, т.е. с номер 20 и с жълт картон през първото полувреме. Техният съперник Борусия Дортмунд с номер 1 на вратата е капитана Роман Вайленхайер, прекрасно взяли през първото полувреме. Защита от дясно с номер 26 Лукас Пищев, от ляво с номер 29 Марсел Шмелцер. Централни защитници с номер 15 Максула, с номер 4 Невен Суботич. Опорни полузащитници с номер 6 Свен Бендер и с номер 8 Илкай Киндоган, и двамата с жълти картони през първата част. Пред тях от дясно с номер 16 е Якоб Блавчиковски, от ляво с номер 11 Марко Ройс. С номер 19 Кевин Грос, който е сменил на контузения Марио Дзотка в самото начало на двобоя. Невършена атаката на 40 гола в първия двубой Робърт Левандовски. С номер 9 започва второто по време. Не виждам промени в съставите на Жозе Моуриньо и на Юрген Клоп. Хауърд Уест от Англия, главен съдия на този двубой. Веднага ще започва с атака на домакините. Оспряна от състава на Борусия Дортмунд. Дали те ще организират контратака? Не. Сега Лука Модрич много добро подаване на дясно, ще последва центриране. Хубаво центриране на Анхел Ди Мария. Максимум с глава и с топката пред на плуващия от задна позиция. Гонзало Игуин, корнер, който отляво на вратата на Роман Вайленхайер в 46 минути с центриране. Кой ще играе там с глава отново Максимум и това отново е корнер, този път от дясно на вратата на Роман Вайленхайер. Отново тяга втора част от самото начало футболистите на Реал Мадрид. Корнера ще бъде изпълнен на второ мисъл от Месут Озил. Чаби Алонсо с камерите в наказателното поле. Месут Озил центриране. Там Серхио Рамос ще извърши нарушение в нападение, видно и без повторение на смачка на своите съперници в наказателното поле. Точно така и хубаво и на Реал Мадрид. 47 минута Роман Вайленхайер изпълнява този аут. Силно изпращане напред топка и това ще бъде тъджа в полза на Борусия Дортмунд, след като Рафаел Варан игра с глава. Бързо изпълнен този тъч. Ще организират ли атака футболистите в жълто-черно? Не им се получи от този момент. Модрич добре сега овладява топката към Есиен. Есиен в центъра на терена към Чаби Алонсо. Той се обърна добре. Опита да намери свой съотборник. Отново Реал Мадрид владява топката. Модрич обръща играта стилно на Реал. Така и обърна, че че намери треньора си Жозе Моуриньо, който разбира се за очертанията на терена. Каля пустя треньорската зона, често е пуска. Лейте и познат като Кака. Дали той няма да се окаже щастливия жокер на домакините. Топката е в ръцете на вратаря Диего Лопес. Карим Бензема също загрява усилено.
Струва ми се, че ако Карим Бензема бе на терена, щеше да вкара това положение на Гонзало Игуин, но разбира се, предположения много, както и това. Отново Реал Мадрид ще атакува от дясно, отново чрез Месут Озил, вече близо до аутлинията, на него е Макс Хунел. Лесно загуби топката Месут Озил, Макс Хунел се овладя и тръгва като бек играе и е фаулиран с класически бодичек от Микаел Етиен, който трябва много да внимава, защото има жълт картон и ако чайно Реал Мадрид продължи напред, може да изпусне друго. Между другото, нарушение, което по-строг съдия, който вече английски, ще да покаже жълт картон в тази ситуация. Атака за Борусия Дортмунд. Марко Ройс отляво. Какво ще избере Марко Ройс? Връща леко задни позиции към Шмелцер. Отново подаване към Марко Ройс. Отново пас към Шмелцер. Шмелцер стигала от линията, опит да се интегрира. Там Левандовски пропуска. Невероятна възможност пропуска Левандовски. Хубаво, защото му достави топката или просто я пропуснат, за да стигне тя до Робърт Левандовски, който ще